фактор е финансовото лимитиране. Като лимитират броят на пациентите, които могат да се лекуват здравноосигурените по НЗОК, това лимитира финансите, които идват в болницата, и като е търговско дружество. Няма уважаваща себе си европейска държава, в която детските болници да са поставени при такива условия. Ние познаваме детските болници по света, ходим редовно, обучаваме се там, работили сме там. Съвсем различно стоят нещата. А второто, което не е по-малко важно, даже на първо място, понякога поставят в риск здравето на пациента, тъй като връщаме наистина пациенти. Като иначе са като платител, плащат заплата, който е над лимитите.